А сега продължаваме с темата, която ви обещах по-рано, че ще разглеждаме, доста официално казано тук в студиото. Мой гост вече е Десислава Стефанова, която е инструктор по танци на пилон. Права ли съм? Коректно да, си го кажа. Абсолютно. Еротика или изкуство, защото все още сякаш гледаме на това, като на танците, които се случват в нощните клубове, където има стриптизьорки. Колкото еротика е художествената гимнастика, толкова и пилона. Също така има шпагати на пилон, както и в гимнастиката, така че аз не го разглеждам като еротика. Изобщо и не би ли? Трябвало. Не можем да се отстраним все пак от едно красиво женско тяло, което танцува. Това без значение за какъв вид танци става. Винаги е секси, според мен. Изобщо танцът... Трябва да разграничаваме екзотик пол денс, което там са вече повече чупки и повече танц, отколкото пол денса, там е повече акробатика. И няма толкова еротика, колкото екзотик пол денс. Колкото наистина спорт-танц. Спорт-танц, да. Фитнес на пилон. Всеки по различен начин. Откъде тръгва това изкуство? Тръгва... Защото за мене си е достойно да се нарече изкуство. И по сложността, и по атрактивността си. Пилонът тръгва още... Може да го разгледам още от преди 800 години в Индия. Но там... Пилона е дървен. Там също се правят упражнения. След това влиза в Китай по цирковете и преди около 15 години вече от САЩ тръгва пол денс. А кога влезе в нощните клубове и от кога започна да излиза оттам и вече да се налага като съвсем нормално занимание за всеки, който е любител? Нощните клубове... От преди много години, точно коя година не мога да кажа, е влезнал в нощните клубове, но излиза през 2010 година, средата на 2010, се опитват вече да го представят като да го изкарат от нощните клубове и нещо повече не да е вече като танц и като акробатика, а не, нали, това, което всъщност се прави в нощните клубове. Интересът от страна на обикновени жени и момичета, доколкото знам, расте напоследък. Става все по-модерно. Да, да. Какви хора идват при теб? Идват всякакви хора. Дори имам и детска група. Много дечица идват при мен, които много се радвам, че родителите все пак са с съвременно мислене и пускат своите деца, които всъщност може да се каже, че са по-добри от нали, по-възрастните, да, които посещават. Няма никаква възрастова граница, всякакви хора идват, дори идват майки с децата си заедно да тренират и така, да, мъже също. Децата, това значи, че е нещо много полезно за тялото, щом родителите го избират за тях. Да, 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 това е спорт, който натоварва цялото тяло и е доста силов спорт. Има много състезания. За съжаление, България все още за първа година, тази година направих състезание по pole dance. Не е толкова разпространено. Сега в момента навлиза и се надявам какво все повече. Какво значи състезание по pole dance? Какво представлява? Състезание по pole dance събират се и аматьори, и професионалисти и се състезават както всяко едно друго състезание. Има си правила, има си определени фигури, може би, които носят точки. Да, да. На този принцип са нещата. Да. И накрая се избира съответно най-добрия. Да. Колко е сложно да се освои този спорт, танц? Още от първата тренировка се вижда разлика и се виждат нови умения при всеки. Вече с всяка следваща, но пак си зависи от човек. Зависи каква координация има, дали е спортувал някога нещо. Ако не е спортувал, малко по-бавно ще напредне. При всеки е различно. Можем ли все пак да кажем за нашите зрителки? Ето сега виждаме на цял екран
колко може да бъде и красиво, и сложно едновременно. И точно в този момент, естествено, спряха момичетата. Използва ли се в перформанси, в изкуството, на сцена? Модерно е в момента. Използва се в все повече клипове, музикални и в чужбина, и в България. Почнаха така да навлизат. Да. Така че на големи сцени почва да се използват самия Полден. Сещам се за един формат Търси талант, който не беше в България, но беше спечелен именно от една много атрактивна украинка, ако не се лъжа, която направи и поредица от невероятни спектакли само на пилон, което беше наистина много внушаващо. И понеже започнахме да говорим за изкуство, дойде и нашата актриса Диана. Добро утро! Диана, добро утро! Много се извинявам за закъснението, но... Но се случват такива неща. Закъсняваш ли за уроците по танци? Случва ми се. Гледам да не го правя, затова тръгвам много по-рано. Винаги подготвям се пак и физически. Как си избра да посещаваш точно тези танци, точно този спорт? Как си избрах? Да си призная, търсех нещо ново и различно. Танцувала съм много неща. Не съм спортувала и чувствах нуждата от спорт. Но понеже не мога да оставя танците, и намерих нещо, което ги съчетава. Ти още си задъхана сега, докато си поемеш въздух. Да си извади домашното присъствие. Да, и извади си домашното, а ние вече и в твое присъствие минаваме на повече на вълна изкуство. Да си поговорим малко и за танците на шалове. Другите танци, на които ти си инструктор и преподаваш. Ти кога успя да усвоиш толкова много неща и да станеш инструктор? На мен като цяло ми се отдават спортовете и когато се захвана с нещо, просто го права до край. В интерес на истината, самите aerial silk, както се казват вуалите, първоначално, когато се сблъсках с тях, въобще не ми допаднаха. Къде ги срещна? Къде ги видя? Всяка година правим, идват руските шампионки, Катерина Москинова да ни преподава като уъркшоп на морето и там всъщност се сблъска с тези вуали. Тя направи демонстрация. Ето сега ги виждаме и тях. Това ми изглежда много опасно на мен. Може ли да паднеш? Да, опасно е. Може да падне човек, но когато знае какво прави, и как точно, защото има определени възли, които трябва да се правят. Ако не са направени така, те както трябва... Те се правят с тяло, с ръце и с крака. Да. Сам си ги правиш. Сам си ги правиш, да. Ставаш половин моряк. Диана, кажи какъв е твой опит с шаловете и с пилона? Мисля, колко трудно, колко бързо влезе в час? По-трудно е, физически е по-трудно, тъй като това е мека материя, нямаш на какво да се опреш. Също така, пластически за мен е малко по-трудно. Повече се разтягаш, аз все още не съм толкова разтегната. Тези възли е много важно да ги запомниш. Объркаш ли един възел си на земята, де си винаги е до мен и ме пази, не се и хвърлям аз надолу с главата. Но има някои, които така малко по-небрежно подхождат и то какво тук така и изведнъж нали, може да се стовариш. Това е много опасно. Падате ли? Наранявате ли се? Не, спокойно. не се нараняваме. Много е красиво. Но трябва да се внимава, да. Ужасно красиво. Откъде тръгва? Като течение. От цирка, главно от там. А сега, Диди, ти като актриса, как го виждаш на сцената? Аз нямам търпение това нещо да се случи в България и на сцената да има пилон най-вече, защото повече провокира зрителя. Едно представление трябва да провокира, да бъде нещо ново. И за да е ново, трябва да вкара пилон. На състезание ще се явиш ли? Защото аз разбрах, че вече за първи път в България си имаме и състезание. Да, вече има едно. Ако се подготвя добре, ще се явя, защото аз обичам да печеля, признавам си. И искам да бъда максимално подготвена. Затова сега, което беше, не се чувствах въобще. Нямах
никакво желание да все още да се изявявам. Добре, следващия път ще дойдем да ви снимаме на самото състезание. Се надявам да спечелим нещо, да те попитам дали нещо на това домашно има за нас, защото много, времето ни свърши. Много интересно. И сме напреднали. Три точки. Първо, като споделих с мама и тя каза, какво е това? Ние имахме върлина в училище. Така че пилона не идва ей сега в България, това е върлина. И по физическо едно време ни... са се катерили. Да. Точно така. Добре. Другото интересно е, че подобрява кръвообращението, имунната система, повишава работоспособността на мозъка. Значи, много е добре, защото си надолу с главата. Идвам и аз вече, имате фенове и в цялата апарат. И в Индия се танцува от мъже 11 век. Това е било танц. Мъжки. Точно така. Аз разказах за Индия и най-вече оформа цялото тяло и прави едни красиви тела. Добре, видяхте за какво става въпрос. Десислава Трифонова, къде, Стефанова, къде можем да те намерим много бързичко с една дума? Скайпол, Деси Стефанова, може и във Фейсбук, Манастирски Ливади ми е студиото. Да, и там може да усвоите всичко това, което видяхте. Сега ще научите новините от Яна Моисеева, от мен Милена Янинска. Прекрасен ден и до утре точно в 7. Яна.